Запознайте се с решителните. Виктор Петров Христов на 36. Конна е да. С коната да, също да се справя, вярвам, че се справя до година, за да получим всички медали. А в Абу Даби, да, за първи път с коня, да, и аз вярвам, че човек трябва да се справи с колкото може, с желание, ако има, с кора, здраве и сили. Ако има, ако има възможност медал, това е постижение, да бъдем заедно. Подкрепи отбора, да бъдем заедно. Те ги подкрепиха.